Насърчавайте се в Господа. Дейвид Уилкерсън, 1 декември 1983 г. А Давид се укрепи в Господа своя Бог. Първо царе 36. Започваме посланието си с следните познати думи. И Давид се наскръби много. Първо царе 36. Той тък му се беше върнал от гет, където цар Анхус му беше казал. Знае, че си угоден пред очите ми като Божия ангел. С тези похвали и хтящи в ушите му, Давид и неговите хора се върнаха в Сиклак, борейки се да се присъединят отново към своите съпруги и деца. Те намериха града опожерен до основи, домовете им разрушени и децата и съпругите им изчезнали. А маличаните бяха нападнали града, докато те бяха в афек и бяха пленили всичко, което беше скъпоценно за Давид и хората му. Какъв ужасен ден за този помазан Божий човек. Ден на пълен позор. Тогава Давид и людите, които бяха с него, плакаха с висок глас, докато ни им остана вече сила да плачат. Първо царя е 34. В хората се надика голям гняв и някои заговориха за убиване на Давид с камъни заради скръпта, която ги беше обзела. Самия Давид беше пронизан от скръп, и нито една сълза не беше останала на лицето му. И Давид се наскърби много. Всичките им сили се бяха свършили. цялата им надежда се беше отишва и те бяха погълнати от скръп и отчаяни. Дали всичкото това бедствие се случи на Давид, защото той живееше в грех? Той бягаше ли от Бог? Определено не. Каквото и да се каже, Давид втичаше заедно с Бога, но не разбираше защо пътят му го водеше през такива трудни времена. Самуил вече беше помазал Давид за цар на Израел. Беше обявен за мъж според Божието сърце, избран и отдален да ръководи Божият народ. Скоро след приемането му в двора на Саул и славното служение на победа след победа, той беше принуден да бяга за живота си. Опиятът на гиганта в крайна сметка се скри в пещера, чудейки се какво беше направил, че трябваше да преживее такова отхвърляне и трудности. С селзин очи той попита Йонатан: Що съм сторил? Каква е неправдата ми? И какъв е грехът ми да искат живота ми? Първо царе 21. Първосвещеникът нарече Давид най-верният служител в цялото царство. Дори Саул разпозна добротата и помазанието му, като каза: Ти си по-праведен от мене. И сега ето познавам, че наистина ти ще станеш цар и че Израилевото царство ще се утвърди в твоята ръка. Първо царе 24 17, 20 По този начин ли праведният бива възнаграден? Когато Самуил взе рога с маслото и помаза Давид, Господният дух дойде с сила на Давида от същия ден и после. Първо царе 16.13 тук трябва да започнете да разбирате ужасното притеснение от Давид в Сиклак в онзи ден. Той знаеше, че беше призван, специално избран, определен за трона. Той имаше ежедневно посещение от Божия свят и дух. Имаше кауза, имаше редност за Господа, беше свят и имаше товар за бедните и нуждаещите си. Живееше разсъдливо, което караше дори враговете му да го уважават. Помислете за това, което е минало през ума на Давид, когато той стоеше над горящите руини на дома му, не знаеки дали семейството му е живо или мъртво. Трябва да си задава въпроса: Защо? Когато разсъждавал над последните няколко години до самият този ден, защо ако е смеен Саул се опитва да ме убие? Защо той е толкова безумно ревнив спрямо мен? Защо, ако съм помазан, трябва да избягам от гет и да се престоря на луд и държа глупово? Защо, ако от Божият дух е в мен и ме ръководи, трябваше да се крие в пещери? Защо, ако съм човек с пред Божието сърце, трябваше да живея в пустинята и да бъда преследван като диво животно? Това ли е наградата на помазания? Бесънни нощи с страх за живота ми, притеснени от всички страни, живот зависим от подаяния, от хвърляне. Сега а след като най-накрая откри своя дом и се наслаждаваше няколко месеца на мир, всичко това се срути в това небиво в бедствие. Сиквак е в руини, всичко е изгубено. И за да станат нещата дори още по-зле, най-близките приятели на Давид го обвиниха за тази трагедия. По какъв глупав начин Бог се отнася към своя помазан служител? Поне така изглежда на повърхността. Той вече не е убиец на гиганти, чието хвалби са възпети от възхищаващите му се топи той вече не е могъщият мъж на вяра, уважаван и обичан от хората. Сега е напълно отхвърлен на ръба да бъде убит с камъни, като един провалил се лидер. Давид е самотен, лишен от благата на живота и объркан. Той е в пълно отчаяние. Какво прави Божият човек, когато настъпи обезкоражение и се почувства безполезен, сякаш е пълен с провал? Изоставен от Бог и отхвърлен от онези, които допреди са се грижили за него. Възлюбеният му приятел Йонатан беше далеч от него. Колко освежаващо би било, ако той можеше да говори с единственият приятел, за когото беше сигурен, че никога няма да го разочарова. А Вигия му беше отнета. Родителите му бяха далеч. При кого да отиде за отеха? Към кого да се обърне за насърчение? Бог доведе Давид до тази съдване на улица. Вярвате или не, Бог присъстваше в тази очевидна трагедия. Щом Давид трябваше да стане човека, когато Бог щеше да употребява, той трябваше да бъде лишен от всичко, включително от репутацията си и от своеволято си. Той трябваше да изпоче последните сълзи на самосъжаление. Трябваше да се изправи пред цялата лудост на самотата и да я е победи. Трябваше да изостави всеки спомен на подисменти и хвала за постигнатото. Той не биваше да търси другите за насока, утеха, сила. Не семейството си, не приятелите си и не сътрудниците си. Нямаше да има пророк, за да го предупреждава, нито свещеник да го насърчава. Нито дори да те да държи треперещата му ръка, нито смели войници да поставят чаша студена вода в ръката му. Бог напълно целеше да позволи тази криза в живота на Давид, за да го накара да потърси отговор вътре в себе си. В продължение на 16 месеца Давид беше живял при филистимците и решиташе твърде много на цар Анхус. Бог искаше да даде на Давид царството, когато той тък му се настани в Сиклак. Бог по никакъв начин нямаше да позволи на Давид да се засели на място, където да зависи от плота, човешките си способности за оцеляване. Вероятно, Давид се беше изморил от житейските борби, беше изтощен от многото битки и от многото трудности. Мислеше си, че беше заслужил правото на по-лесен живот. Щеше ли да размени короната си за охолство и сигурност? Слава на Бога, че Давид беше направен от по-добър материал имаше нещо в него, което поникваше и носеше нова надежда и увереност в Божието ръководство. А Давид се укрепи в Господа своя Бог. Това беше Божието намерение за Давид през цялото време. Такава беше целта за всичките трудни времена – самотата, странното ръководство от Господ. Бог искаше от Давид да отмахне очите си от всичките си врагове, от всичките си приятели и да почерпи от своя кладенец силата и насърчението, от които се нуждаеше, както сега, така и в бъдеще. Давид трябваше да се научи да остане сам, да зависи само от Бога и да открие всичко, от което се нуждае чрез лично общение и привързаност към Господа. Каква победоносна гледка! Давид стои сред развълъняните на своя живот, радвайки се на Божията вярност и насърчавайки себе си в присъствието на Господа. Той дойде, за да види, че всичко, което наистина си струва пред лицето на смъртта и очиянието е личното познание на Бога. Веднъж, след като научи урока, Бог отвори небесата и ясно отговори на Давид. Насоката дойде силно и ясно. Давид попита и Бог отговори. Непременно ще отървеш всичко. Нищо не липсваше. Давид възстанови всичко. От тогава Давид можеше да погледне назад и да се похвали в Господа. В деня, когато извиках, Ти ме послуша. Одобрил си ме с силата в душата ми. Псалм 138.3 към кого се обръщате за насърчение? Желаем ли да получим от Давидовото преживяване? Ще разпознаем ли причините за трудностите ни в странното ръководство от Господа в живота ни? Предизвиквам ви да ми покажете един християнин, който е напълно посветен на Бога, който има лесен живот без тревоги. Покажете ми един воден от духа, изпълнен с Бог и помазан служител на Господа и аз ще покажа един, който е преследван, дисциплиниран, дори понякога объркан и запознат с за дълбоките води и огнените пещи. Кажете ми, че във вашия християнски живот няма място за притеснения или трудни времена и ще повярвам, че Бог няма велика цел за живота ви. Тези, които се стремят да избегнат трудностите, рядко получават откровение за Божията пълнота. Те се стремят да използват вярата, за да се предпазят от кризата, без да осъзнават, че лишават себе си от най-великата възможност да разберат какво наистина има в тях. След това, един ден, когато трудностите не могат повече да се избягват, те се покриват без доказан източник на вътрешната сила. Павел написа Да ви даде според богатствата на славата си, да се утвърдите здраво чрез неговия дух във вътрешния човек. Ефесяни 3.16 Живеем в ден, в който Господ се нуждае от християни, които не се поклащат от всеки вятър и вълна на доктрина, които не са изградени от стоки за продан които разпознават нещата и не биват измамени, които не се нуждаят от специален човек-учител с някакво ново откровение, които не се нуждаят от човек-пастир, за да го напъства на всяка крашка, които не трябва да зависят от някой друг за щастието си или духовната си сила, но са изпитани и са доказали, че самият живот на Бога е в тях, доставящ благодат и милост, която ни помага във всяка нужда. Христос е разкрит не само на тях, но и в тях. Те черпят от силата на вътрешния си човек, според богатствата на Неговата слава. Вероятно можете да погледнете назад във времето, когато Бог направи нещо специално в живота ви. Той ви отдели за себе си и ви изпълни със свят и си дух. Той ви до докосна ви с помазанието си, за да извършите специално дело. Вие започнахте като Давид, благословен, щастлив и успешен. Хората се възхищаваха на искреността ви и благогодната ревност. Вие бяхте гладни за по-дълбоки неща с Бог и бяхте малки в собствените си очи. Решихте в сърцето си да търсите Господа и пожелахте напълно да се предадете на съвършената му воля. Имахте приятели, които зад гърба ви се възхищаваха на вас и семейството ви. Всеки ви признаваше като мъж или жена на Бога. В своето поле на изява, вие бяхте победоносни. Но след това Бог започна да ви води по загадъчни начини. Въпреки глада ви за Бог, в живота ви се настани духовна сухота. Когато се молехте, небесата сякаш бяха затворени. Нямаше и дума от небето, комуникацията беше обтегната. Обвинителят ви караше да претърсите сърцето си за грях и да станете интроспективни, чудейки се какво направихте, че огорчихте Господа и го накарахте да се отдръпне. Сърцето ви започва да вика. Говори Господи, дай ми ново докосване. Чувствам се толкова безполезен, толкова студен. Точно тогава започнахте да си мислите. Това заклинание, което донеси суша, тази студенина, това помълчание от небето, не е възможно да е от Бог. Нещо ужасно грешно трябва да съм направил. Бог най-вероятно скреби за мен. Дори още много по-трудно е, когато не можеш да намериш греха. Всичко, което човек може честно да каже в такъв момент е: Защо, Господи? Кажи къде сгреших. Покажи ми греха. Къде се провалих? Помислих, че наистина ти огаждам. Защо не се развивам? Защо не мога да пробия? Как ще поступите? Как ще се освободите от духовната стагнация и ще се върнете към мъртвостта от Божията любов? Ще поступите като Давид, ще се насърчите в Господа. Можете да направите това само след като разпознаете Божията ръка във всичко през което минавате. Не обвинявайте дявола или демонската активност. Бог е позволил трудните времена, за да се предадете напълно на Него за да ви отбие от цялата увереност в плътта, да ви помогне да махнете очите си от хората, от книгите, от проповедите, от добронамерените приятели и сътрудници и да ги постави върху Божията сила, която работи във вас. А на този, който според действащата в нас сила, може да направи несравнимо повече, отколкото искаме или мислим. Ефесяни 3, 20. Трябва да се научим да се насърчаваме в Господа заради предстоящите трудни времена. Страховити тъмни дни ни предстоят. Божиите хора вече могат да почувстват горещия дъх на Божия гняв срещу нечестивите. Скоро мирът по цялата земя ще бъде нарушен. Не мога да намеря стих в цялата Библия, който доказва, че страната ни ще бъде застрахована от ядрени бомби. Бог изпрати огън срещу содомците от Содом, а ще пожали хомосексуалистите в Америка. Всеки ден новините се влушават повече, стават малко по-зловещи. Съществува усилващо се чувство, че нещо ще причини световен конфликт. Хората са изнервени, страхливи и обечелени. При кого отиват масите за отеха? Кой ще насърчи нечестивите? За тях няма отеха, нито надежда, нито насърчени, когато започнат последните бедствия. Какво ще стане, ако всички радио и телевизионни евангелизатори замлъкнат? Ами, ако заради преследванията и бестията стане невъзможно да се събираме с приятели и вярващи? Ами, ако се окажем напълно сами в състояние на разруха и отхвърляне, както беше с Давид? Ще бъдете ли в позиция да насърчите себе си в Господа? Ще можете ли да се радвате да сте в мир, дори когато всичко около вас се разпада? Братя и сестри Христос, умолявам ви в името на Господа, да отворите очите си за мощната сила на Бог, която работи във вас и практически да използвате пълнотата и завършеността на Господа Исуса Христа. Независимо от огнената пеш, която сте хвърлени, нашият върховен Господ ще бъде с нас до края, докато излезем от нея. Пророка Вакун беше разтревожен от видението, което получи за предстоящия Божий гняв върху Юта. Това, което той видя да идва на кара, стомаха му да се разстрои, устните му да се разтреперят. Той беше потресен до вътрешностите си. Авакум 3.16 Той видя бъдещето, когато всички тревата ще бъдат оголени, всяка работа ще престане. Няма да има повече говеда и по полетата няма да има трева. Вихрушка ще поглоща и земята ще бъде ударена и по гълната. Авакум обяви. Еова Господ е силата ми. Той прави нозете ми като нозете на елените и ще ме направи да ходя по височините си. Авакум 3.19 Стефан доказа истинността на това пророчество до буквата той застана пред една подивяла тълпа от фанатици с камъни в ръцете им, готови да го убият. За него краят беше близо. Скоро той щеше ще да бъде прославен и работата му завършена. Изведнъж той погледна нагоре и ведя небето отворено и човекът Исус Христос да стои отясно на Отец. Друго насърчение не му беше нужно. Не му беше нужно някой апостол да застане зад него. Той беше видял Господа във висените и сега беше над всяко състояние на земята. Камъните не можеха да го лишат от това видение. Дадени му бяха нозе като на кошута и той направо щеше да се изкачи на своето високо място в Христос Исус. Няма значение колко тъмно и безнадежно може да изглежда бъдещето. Божият народ трябва да се насърчава в Господа и да почива върху Неговите велики и скъпоценни обещания. Ние трябва да изискаме пророчеството на Авакум и да заемем небесното си място с вяра. Нека тичаме като Елени, да прескачаме всяко обстоятелство и да стигнем до небесното ни място в Христос. И като ни се възкреси, тури ни да седим с Него в небесни места в Христа Исуса, Ефесяни 26. Но ние, които чакат Господа, ще подновят силата си, ще се издигнат с крило като урли, ще тичат и няма да се уморят, ще ходят и няма да отслабнат. Исаия 40.31 31 Заключение. Давид можеше да се остави да бъде смазан и погълнат от бедите, които му се случваха. Можеше да се укручи и разгневи на Бог имаше вероятност да изгуби е вяра и никога да не се възстанови. Но той се възстанови. Той възстанови всичко и скоро влезе в своето пълно наследство. Още веднъж небесата се отвориха. Бог проговори и той отново беше на предната линия на духовното воюване. Нещастен ли си в момента? Отчаяно ли се нуждаеш от своето помазание? Отвърли всичките сатанински лъжи, остави всяко чувство на отчаяние, погледи нагоре и се зарадвай. Изиски обещанията на Божието присъствие и вярност. Приеми любовта му и бъди прият от своя любящ Господ. Това е словото на Господа към всички, които търсят насърчение. Бъдете прияти. Вие ще възстановите. И то всичко. Върховенството на Христос Когато говорим за господството на Исус Христос, ние имаме в предвид Неговото върховенство. Той е най-висок по авторитет, ранг, сила и власт. Той не може истински да бъде Господ на живота ни, докато не разберем и не го признаем като такъв, който притежава цялата власт на небето и на земята. За да извършим това, ние трябва едновременно да повярваме, че всички останали сири на небето, земята и ада са покорени, победени и бесилни пред прекрасното надмощие на Господ Исус Христос. Живеем пораженчески живот не заради сатана, а заради невежеството ни относно Христовото върховенство. Прочие това казвам и заявявам в Господа да не се обхождате вече, както се обхождат и езичниците по своя суетен ум, помрачени в разума и странни на живота от Бога поради невежеството, което е в тях и поради закоровяването на сърцето им. Но вие не сте така познали Христа. Ефесяни 4, 17, 20 Павел се обръща към християните в Ефес, като ги предупреждава да не живеят празен, объркан живот. Той и ясно им показа, че празнотата и тъмнената в живота им не е била причинена от демонична активност, а по-скоро е следствие на невежеството относно Божието велико великосъмтяване за тях. Те не бяха научили върховенството на Христос. Павел каза: Но вие не сте така познали Христа. С други думи, аз ви получавах Вседостатъчни, Всемогъщия и Завършен Христос. Въпреки това, Муцина бяха тези, които го разбраха. Много от тях бяха подхвърлени от всеки вятър и вълна на доктрина. Някои все още даваха място на дявола, други имаха огорчение и злоба, някои участваха в прелюбодейство, завист и всякакъв вид на чистота. Знаем, че това е така, защото Павел трябваше да ги предупреди за самите тези неща. Помислете за множествата християни днес, които живеят победени, деморализирани и съкрушени в тялото, ума и духа си. Те изповядват, че Христос е техният Господ, но все пак са празни, страхливи и колебливи. Не притежават радост, нито искра, нито жизненост Господа. Дали това е така, защото дяволът е спечелил повече власт, или демоничните сили са взели царството над Всемогъщия Бог, или началствата и властите на тъмнината са успели да измамят Божиите избрани? Не, твърдо не. Тъмнината е в собствените ни умове. Тя е резултат от собствената ни слепота, защото не сме отворили сърцата си за знанието за върховенството на Христос. Ние сме отчуждени от живота на Бога поради невежеството в нас. Пред нас имаме Библия, изпълнена с славната истина за Божието върховенство и пълнотата в Исус Христос. Но никога не го разбираме, а камо ли да го използваме? Не е това, което Сатана прави на нас или в нас, а по-скоро това, което сме отказали да повярваме за Христос. Ние трябва да прикарваме цялото си време в изучаване и търсене на това, което Словото обяснява за Христовата победа. Неговата слава, неговата абсолютна власт и сила. В противен случай ще станем експерти на сатанинската сила и все още ще бъдем чужди на Божия живот поради невежеството ни относно върховенството на Христос. Затова Павел не е наблегна на някоя друга истина, но на господството и върховенството на Христос. Той каза, Дано Бог на нашия Господ Исус Христос, славният Отец, да ви даде дух на мъдрост и на откровение, за да го познаете и да просвети очите на сърцето ви, за да познаете каква е надеждата, към която ви призовава, какво е богатството между светиите на славното от него наследство и колко превъзходно велика е силата му към нас вярващите, сила, която изпоред действенето на могъщата негова мощ. Ефесиани 1.17.19 Ние не се нуждаем от ново откровение за силата на Сатана. Не е нужно да изучаваме тъмнината или демоните. Вярвам, както Павел, че ние отчаяно се нуждаем от ново освобождаващо откровение за богатствата на Христос. Славата на Христос, величието на силата му, абсолютното му надмощие на всичко. Никога няма да бъдем в невежество за сатанинските планове, когато очите ни са отворени за върховенството на Христос. Научавайки за Христовото надмощие, ние можем по-лесно да разпознаем слабостта на врага. Търсите ли духа на мъдрост, откровение и знание за Христос или за някой друг? Христос е над всичко, защото Той отхвърли Сатана и всяко друго високо нещо, което се издигна срещу Него. И като ограби всички началства и власти, изведе ги на показ явно, възтържествувайки на тях явно чрез Него. Колусяни 2.15 Сега князът на този свят ще бъде изхвърлен вън. Йоан 12.31 То и той, взе участие в същото, за да унищожи чрез смъртта този, който има властта си реч дявола. Евреи 2, 9.17 Христос унищожи силата на дявола. Гръцката дума тук означава правя неефективен или безполезен. Защо християнина трябва да се изнервя или да се чувства заплашен от фиктивната сила на този, който е лишен от нея и е напълно бесилен? Христос изведе от на всяка сила, той го отхвърли и го прати в публичен позор. Богът в кавички на този свят е осъкътен и ние не бива да наценяваме силата му. Децата на Господа не са от този свят. Те не са под властта на греха или сатана. Христос взел от сатана ключовете на смъртта и ни избави от робството на страха от него. Сега, чрез победата на кръста, ние не се страхуваме нито от смъртта, нито от греха, нито от дявола. Нашият прославен Господ обяви. Бях мъртъв и ето. Живее до вечни векове. И имам ключовете на смъртта и на ада. Откровение Етно 18 Време е да погледнем на Сатана така, както Бог го вижда. Победен, безполезен, без власт или сила. Сатана падна като цветкавец от небесата и никога не възстанови силата си. Когато осъзнаем, че Блътът е негов съюзник, ние ще прекараме повече време в търсене на силата на кръста, за да осъществим победа в тези области и по-малко да отделиме време за размисъл над демоничната активност. Не обичаме да си признаем, че плътта ни по своята същност е зла и способна на отвратителни грехове. Далеч по-малко унизително е да се обвинява демоничната активност за това. Откъде произлизат боеве и откъде крамоли между вас? Не от там ли от вашите сласти, които воюват в телесните ви части? Яков 4.1 Страхувам се, че много добронамерени хора приписват сила на дявола, която той никога не е твърдял, че притежава. Сатана не е всеприсъстващ, не е някъде по едно и също време. Нито едно сътворено същество не е било така освобождавано. Той не е притежавал тази власт, когато е бил помазан херовим. Той получи ли такава сила след като биде отхвърлен? Не. Аз поне предпочитам да говоря за върховенството на Христос и пълното поражение на Сатана. Християнинът, изпълнен с духа, може да каже с Христос, Сатана дойде и той няма нищо в мен. Христос не е уловен в смъртоносна битка с Сатана. Войната беше спечелена на кръста. Нашият враг, дяволът, е детрониран неприятел. Да се твърди, че една детронирана сила може да обитава храм на Святия Дух, е немислимо за мен. Кръвта на Христос никога не е загубила своята сила и Сатана никога няма да може да прикоси тази линия. Останалите могат да изберат да участват във войната с Сатана, но що се отнася до мен, аз изисквам победата на кръста и читам плътта си за мъртва чрез вяра в Неговата възкресенска сила. Сега чрез вяра съм седнал в небесни места с Христос Исус, където нито дявол, нито демон смеят да влязат. Всичко това е въпрос на откровение. Въпрос на разбиране на победата на кръста и върховенството на нашия Господ на Сатана. Вярвам, че когато Господ ми каза, нито едно оръжие скроено против мен няма да успее, че съм повече от победител, че съм свободен от страха от врага, дори и от самата смърт, че съм влязал през завесата, която е неговата плът, през която никой демон не може да влезе, че съм член на тялото му и неговият живот тече през мен, че Бог Христос и Святия Дух са направили обиталище в мен и за това нито една демонска сила не смее да влезе, че Святия Дух е дошъл над мене и ми дава власт на цялата сила на врага, че съм в ръката на Отец, мястото, където нито един демон не може да припари, че светлината в мен разпръсква всяка тъмнина, че нито една власт или сила не е способна да ми оттегне от Божията любов и най-доброто от всичко, че нито един демон, дявол, власт или сила не могат да се допрат до чистия, измит в кръвта, изпълнен с духа, възкресен небесен човек, който е седнал от ясно на Отец. Бог може ли да снабди по-добра защита от тази? По-добре бързо да се върнем при кръста, и да отворим очите си за върховенството на Христос. В противен случай ще послужим със смърт вместо с живот.